Здравейте, приятели! Днес искам да ви представя една бърза, интензивна силова тренировка за рамене. Ще правим 3 упражнения с минимална почивка между упражненията, някъде около 10-15 секунди. Всяко упражнение ще изпълняваме по 30 секунди и ще акцентираме, както казах, на цялото рамо. Първо ще започнем с рамени преси, което акцентира предимно на предната част на рамото. После ще започнем да разтваряме в страни за средната част на рамото и след това ще се наведем напред и отново ще разтваряме в страни за задната част на рамото. Сега, тази тренировка може да си го правите дори в домашни условия. Единственото нещо, което ще ви трябват са 2 чифта дъмбели. Сега съм взел 2 десятки, но вие може да си разпределите тежестта спрямо упражнението, защото не на всяко упражнение реално ще имате еднаква сила. Тоест, за рамените преси със сигурност ще сте по-силни, отколкото когато разтваряте в страни. Така че може да си подготвите примерно първо с еди каква си тежест, после с еди каква си и така. Сега, ти ли ще следиш време? 30 секунди? По 30 секунди? Да. 30 секунди. Започваме с рамени преси. Добра техника. Само кажи старт. Го спускаме додолу. Издишваме горе. Добре, сега 10-15 секунди почивка, колкото е така малко да се поразтъпчете. После отново хващаме гирите, това ще е малко тегло сега и разтваряме в страни. Добре, 10 секунди почивка и остава последно. След което ще починим 1-2 минути. Това е един кръг. Така трябва да направим от 3 до 5 кръга. Няма да заснемам цялото видео, но вие си го правете така. 1-2 минути почивка след 3 упражнения. После отново 2, 3, 4 и за по-напредналите 5 кръг. Айде сега последно. Тук държим гърба изправен, лактите изнесени навън и почваме пак. Добре. И общо взето това е бързо и ефективно. Ако ви е харесало това видео, моля ударете един лайк, абонирайте се за канала. Ако имате идеи за други видеа, напишете долу в коментарите и за тези от вас, които искат да работим заедно, може да посетите сайт ми rafikfit.com. Всички линкове долу в описанието и до другия път. Чао!